Добро утро! При нас е 10 часа. Ние се намираме пред Miracle Garden. И сега отиваме да ви разведем там. Така, седнахме да си починем. В момента сме в Miracle Garden. Ето я норчето. Ай така, да се виждаме. Аз ще стоя към теб. Тук е много красиво и го препоръчваме с две ръце. Просто е вълшебно. Почти буквално. Много, много, много се заслужава. Аз се надявам някой ден и в България да имаме такъв парк. Дори в по-малък мащаб. Защото е много... Някъде си съвсем друг свят. Откъсваш се, седно си в приказка. Много е впечатляващо наистина и сме възхитени. С две ръце препоръчваме. Сега пием фрешове от ягода и нещо още. Не знаем какво. Тук има много хубави фрешове. Малко са скъпишки. 15 лева е единия фреш. Но вече свикнахме, то навсякъде е така общо взето. Минутки по-късно, около 40, вече сме в Мадина Джумейра. То е точно до плажа, където вчера бяхме. Те са няколко комплекса, три комплекса са в един голям. Три хотела в един голям комплекс, така да кажа. Ние вчера бяхме в единия, който има няколко частни плажа. А днеска сме в основния, най-известния Мадина Джумейра, който има и така изкуствен канал, малко прилича на Венеция. Ох, не мога да си поема. В него може да се влиза свободно. Аз мислех, че не може да се влиза свободно, ако не сте гости на хотела, но всъщност може. В тая част, която тук ни докараха, може. Реално, тая екскурзия, която платих за Miracle Gardens, включва и тук разходката Мадина. Ах, не може да въздуха. Включва и тук разходката Мадина Джумейра. И общо взето всичко влиза в тая екскурзия. И затова много се радваме, че дойдохме и тук, да знаете, че може да се влезе свободно. Има и опция за лодка, но ние нямахме време за гондолка такава. Да, аз ще заведа, но нямаме, бързаме, защото седнахме да пием кафенци и се поотнесохме. Аз ще заведа норчето в Истанбул, защото там има същата опция и там съм ходила аз на лодката и пак стават много хубави снимки, така че ти обещавам да те заведа на лодка. Иначе тук лодката струва 80 дирхама или около 40 лева. Виж маска с камън. Hello, thank you. Hello. See ya. И така тук. Ще взема една обикновена маска, ще взема от AliExpress. Пък аз имам машинка за камъни. Аз имам камъни. А, добре. Ще налепим. Идеално, ето сега ще направим DIY маски. Опа, смешно и тук. Да, само съм.
И така, тук има едно базарче, което е много приятно, направено в старинен стил, но много цивилизовано. Не е като Капала Чарши. Ох, ти хубавичко. И много хубаво мириш. Да, мирише на арабски аромати, такива сандалово дърво. Не имате и там. Защото това сега ще взявам, може. Ай, тук може. Виж, това става. А, да. Идете го. Трябва да го снимаш и аз. Чакай. Това е една сестра ми. Сестра ми ще е такова, така е това. Аз бих облякла и това, въпреки че е лила. Да. А, норито е с камъните. И тон си е там отзад. Да, и Тонси. Тонси, поздрави, аз би го облякла също това розовото, защото другото ще ми е твърде розово. Само да се спряхме. Твърде много привикват, това е малко неприятно. На мен е дразно, всъщност. Да, на мен не тя толкова, но ми е малко неприятно. Защото е пак, нали, искаме малко по... По-изискано да е така малко. Да. Не, excuse me. Congratulations! Нанси! И сте камили. Да, като не изи гилас. Ой, това е много красиво. Това да. Това е много красиво. Няма да го носиш. Няма да го носиш. Не, ще го носим. Не, няма да го носиш. Ой, това е много красиво. Това пак абсурд да го носиш. Чершай. Трябва да купим магничета. Още не сме купували магничета. Hello, great, thank you. Нюрто ги реже. Режеш. Ой! Сърцето и е леда мачка е нори. Самата песенка. Искам да взема някаква подаръче на Симонка. От Инстатур. Да, на Инстатур искам да взема подаръче. То не е само Симонка, да е на всичките от Инстатур. Това не е за кърва влога. Знам, ама аз докато обработваш да се смееш. Сега трябва да го кажа и чисто. Искам да взема някакви подаръчета на Инстатур, за като благодарност, защото много ми помогнаха в избора на хотел и като цяло кои са по-интересните неща за посещение. И общо взето съм много доволна от всичко, така че искам да им се отблагодаря и харесах им няколко неща. Сега ще избера какво да им взема, по-символично. И така, може би утре ще им взема. Мале, цялата лъщия вече, защото е супер жига. Само да кажа аз, че ние вчера бяхме ей там в онзи комплекс. Само да кажа, че е 46, айде. Добре, те казаха и 45, 100% ще има други закъснели. Ние винаги ние сме закъснели. Не е вярно. Винаги, ама вижте пък как сме облечени. Така, че ние, просто... ние просто пристигаме точно на време. Другите подравяват. Днеска бяхме в 9, ни беше среща в 9 и 1 бяхме. Онзи ден... Какво излага? В 9 и 1 бяхме. 9 и 3 бяхме в асансьора, моето. 9 и 1 бяхме в асансьора и ти 3... се върна за маската си. И 3, аз ти казах колко часа сме и ти каза от 9. И аз сега е 9 и 3. Сигурно съм убедена, съм да кейвам. Асансьора е супер бавен. Ох, извинявай. Танцьора. Из асансьора. Танцьора е супер бавен. Ето ни го нашето автобусче. Сега се прибираме към хотела да се преоблечем. И отиваме на сафари. Късно, вече сме в пустинята и спряхме тук за малко, за туалетна, за отдих и след това тръгваме вече към сафарито.
му. Ага. Уау! Милинкото! Сега... Перфектно! Благодаря ти! Мерси много! Си направихме обиколката с кандините и сафарито и сега сме тук да вечеряме. Чакайте само, че има стъпало. Да. И че има да седем храна и за пиене. О, да, за пиене. Аз... Може би искам... Няма ли безалкохолно? Има безалкохолно. Защото аз искам кола след си. Ами леки лимон няма, защото е само за отварят. Да, има кола. Много е хубаво, това много се заслужава. Много. Много. Сафарито, камилата, вечерята и рисунка с кана са включени в цената. Наистина е много яко. И от всичко мога да си платите с карта. Абсолютно всичко. Дори снимките, които ги раздават накрая, след като са ви ги правили, мога да си платите с карта. За всичко си имат по-стримина. Кресно. You're in line? Yes, yes. Така е. Спирам. Thank you. Сандро. Може ли ги? Ще ви полиш? Да, вече се поля. Скромничко. Вижте, това ни е предястието, се оказа. Вижте колко сладко малко дюнерче. Искахме да ви покажем метрото тук. Има част, която е само за жени и деца, но това ни беше най-близкото, а метрото дойде и влязохме. Изгрешихме. Другия път само в зоната за жени и деца. Имаме доста да пътуваме, но пък билета ни излезе супер ефтино. По 5 лева на човек излезе и то почти до края, до другия край на... Те са на зони, ама после ще ви разкажа за зоните и как се заплаща. Браво! Точно сега ли успя да минеш? То вече не са. Така, ние слязохме от метрото. Интересно преживяване. Не, не беше.
Не се посмяхме бая. Да, честно казано, предпочитаме си таксито, но излиза доста по-изгодно с метрото. И сега слязохме спирката след Дубай Марина и отиваме на JBR плажа, който ни препоръчаха. Ние отиваме за разходка и след това отиваме наобратно към марината. Да, виждаме вече Виенското колело. Много е приятно за разходка, особено по това време, защото не е твърде жега. Да, има лек бриз. Да. Направо лек, то ми издуха косата. Има е, лек бриз. Чеки. Леки чеки. В момента се намираме на такова като шопинг център, казва се The Beach, и това плажче пред нас се казва JBR. Слънчев бряг. Да, общо взето, лудница е. Ето това Виенско колело се намира на едно полуостровче, което си е отделно комплексче и то се казва Blue Water. Там исках да отидем, но нямаме време и затова дойдохме до тук да се снимаме пред Виенското колело, което е най-високото в света, но все още не е отворено, така че няма как да се качим на него. Времето е прекрасно, сега ще гледаме залеза. Търсим си местенце... О, не, тук, не, тук. Да, натам. Търсим си местенце, на което да се снимаме и после да се позиционираме в някоя кафенце и да гледаме залеза. Преди да отидем да се разходим по марината, защото искаме да се разходим по марината вечер, тъй като я видяхме през деня и вие я видяхте. Но ние видяваме само от едната страна и искаме да се разходим по канал. О, да! Ето това е нашето кафенце. Като се снимаме, ще се върнем. Голяма жега, но си има своите предимства, защото... Мерките си имат своите предимства, защото е хубаво, че има дистанция и има такова лично пространство, иначе е голяма гъчканица. Супер съгласна съм с това нещо. Просто... Разбрах какво е. Значи в момента няма хора там, това са просто седалки и това нещо лети във въздуха и вечераш. Слизаш ли са? Да, това е. Вярно! Браво, бе, Норче! Иначе градският транспорт, какво да ви кажа? Не. Градският транспорт. Има 500 000 аромата, които се върчат. Малко е мръсно. Ми не е приятно. Не, наистина, аз между другото, като взяхме в метрото с кайф, защото една виж ми се набрала отгоре и аз съм седнала. И понеже трябва, нали, през едно място да седиш, и една беше ми дошла отгоре, застанала и така, и мишницата и беше точно върху мен. Наистина беше. И беше ужасно, смисъл. Освен, че имаме някаква отвратителна мерзма, много сладката рокличка. Освен, че имаме някаква отвратителна мерзма. И тази се набрява мишницата отгоре ми, върху главата ми. И аз казах си трябва, че просто наистина... По принцип трябва да имаме 2 метра, сега нямаше смисъл да ги гукавам, да и се правя интересно, обаче... Ние седнахме на кафе тук в... Къде остана? Ето там, Smoky Beach. Човека се скри. Седнахме на кафе в Smoky Beach. То е точно на плажа. Гледаме залеза и Виенското колело. Тук е много готино. Даже за плаж би било готино, но на нас вече ни е късно за плаж. Има толкова неща, които не успяхме да направим. Но задължително другия път, като дойдем, защото ние ще дойдем пак, просто има много неща за правене. И не става от един път. И затова винаги трябва да се върнеш в Дубай, за да си направиш всичко, което си наумил. Просто има изключително много забавления. И задължително тук ще дойдем на плаж. JBR се казва плажа. Много си заслужава. The Beach е тук в комплексчето. То е като търговски център, така че ако не може да се ориентирате, аз ще ви покажа. Ето там в далечината, светлинките, се намира Атлантис, където е най-хубавия аквапарк, на който казах, че искам да отидем там. Всички много ни го препоръчваха. Не успяхме да стигнем до него, но задължително ще отидем. Там е и най-големият аквариум, който има пакетна цена, защото те са на едно аквапарка и аквариума, така че там задължително другия път
първо там отиваме. А, ето го Виенското колело. Ето това е полуостровчето Blue Water, което е... Виждате ли го тези големи като медузки, дето са? Много е сладко. Много яко изглежда. Не можахме да стигнем и до там, но другия път отиваме там. Приключихме ние с кафето, преоблякох се аз. И в момента е 8 без 10 при нас и отиваме към Марината и после към втория най-голем мол, мол в Емирейс. Втория най-голем. Върках се, за да си пазаруваме. И на това ми е в настроение, лигава. И са такова голяма лигавня, голямо нещо. Норито много обича, когато се лигавим, защото аз се лигавя рядко, но когато се лигавя е качествено. Да, е много забавно. Да, за някои хора, да, за някои не. Но важното е Норито да е щастлива. Но това се лигави повече, ако да. Тук, току-що се разбрахме, че глобата за не носене на маска е 3000 дирхама, което е 1500 лева. Но ние не нарушаваме закона, защото хората са много добри и мили и ни позволяват на туристите, когато се снимат, да са без маска, просто след това веднага трябва да я сложиш. Което е много добре. Като цяло тук наистина всички са много мили и много любезни и винаги се държат с едно уважение. Постоянно ти отварят вратата, отстъпват ти място. Ние толкова, как да кажа, глезени не сме се чувствали до сега. Качваме се примерно в такси, няколко човека идва да ни отворят вратите. Просто е много, много хубаво всичко. Българи, вземайте пример. Обслужването е невероятно. Просто всички са толкова усмихнати, ведри, учтиви. И се личи, че е искрено, нали? Не са такива лицемерни. И е много, много приятна атмосферата. Времето е превъзходно. Всичко е много приятно. И какво още ще я да кажа? Да, стъмва се много рано. В момента е 8, но е така от 6:30. Просто слънцето залязва много рано. Thank you, no. Thank you. И вижте колко са милички всичките. Това е най-миличката. Остама е трябва. Вижте колко са милички. О, спря. Инфраструктурата им е страхотна, много добре е уредено всичко. Ще ви разкажа после някои любопитни, интересни факти за Дубай, като се приберем. Но просто много съм впечатлена аз, защото нямах много големи очаквания. Аз си викам комерциална работа, но просто има защо всички да искат да идват тук. Наистина е много приятно и така като си правя сравнение от други места, просто е страхотно. На места се чувствам все едно съм в Истанбул. Но те и хората са толкова готини и там също са много готини. И някакси и високите сгради, настроението, все едно съм в Истанбул. Но е по-екзотично, така да кажем. Задължително трябва да дойдем пак, защото имаме много места, които искаме да посетим. Аз ще ви кажа след това местата, на които исках да отида, но нямахме време и които, нали, бих ви препоръчала. А сега да се разходим заедно по Марината на Дубай. Искахме да си хванем корабче, но май няма да имаме време, защото искаме да хванем мола. Моловете работят до 11. И така, общо взето. Я кушала за приятел. Вече сме в Mall of Emirates, огромен е. Не можем да се ориентираме изобщо, но е много хубав. Изглежда по-изискан от другия. Малко по-така елегантен стил. Тук са всъщност ските, ски пистата. И той има такъв като увеселителен парк ски с много развлечения зимни. И искахме много да дойдем, но естествено и за това не успяхме. Другия път. Дори ни казаха, че имитират дневната обстановка, т.е. когато започне да става тъмно, първо е дневна светлина и когато почне да става тъмно,
затъмняват светлината и пускат прожектори, все едно е през нощта пистата. Много се надявам да успеем да дойдем пак на есен или другата пролет и да дойдем на всичко, което не можахме този път или поне на друга голяма част. Защото много зор този път. Отиваме да търсим... Добре, отиваме да търсим Victoria's Secret, La Dure и Bath & Body Works. Добро утро на следващия ден от летището в Дубай. Сега си чекирахме багажа, аз много се притеснявах и имаше защо, тъй като ограничението ми беше 20 кг, а моя беше 25, на сестра ми беше преди това 13, а след това сега беше 15. И слава богу, от групата ни дадоха съвет да ги сложим заедно. И така общо направиха 40 и се балансираха и ми го приеха и съм много щастлива. Хубаво си мислех аз наобратно да питам да си взема, да си купя там един куфър и просто да си чекирам един куфър на връщане. Обаче така и не успях да смогна по-рано. А сега отивам да си взема ДДС-то от тук едно гише. И общо взето това е от цялата работа. ДДС-то тук е много малко, ДДС-то тук е 5%. Примерно в Истанбул е друга работа, на същите цени, става въпрос за нещо съвсем различно. Но и тук не се оплакваме на всичкото пазаруване, което направихме. Доста добра възвръщаемост на ДДС. Така че съм доволна. И отивам сега да взема в общи линии, като пазарувате повече от 200 дирхама. И може да си искате в магазините, нали, без храна и ресторанти. А в магазините може да си искате такс-фри. Трябва ви само номер на паспорта. Всъщност в началото ви трябва само да покажете паспорта. Ако го нямате, може и снимка. И след това вече дори само да диктувате номера, тъй като са ви вкарали, че сте пазарували веднъж. Вече ви има в системата и излиза само с номер, което е супер. И аз си понасъбрах така доста белещици. И сега вече имам да ги осребрим. Да после. Здравейте, няколко дни по-късно, вече от България. С момента обработвам влога и се оказа, че няма да стане заведнъж, защото иначе трябва да пусна едночасово видео, така че ще го разделя на две, но вие може би това вече сте го разбрали и е излишна информация. Реших да направя отделен влог, т.е. вие го решихте, защото пуснах анкета, за да... чудех се дали да не вкарам информацията паралелно, но така пък ще стане още по-дълъг. И ми хрумна идеята дали да не направя отделно видео от това нашето, в което да ви разказвам само полезна информация за Дубай, която да съдържа като цяло интересни, любопитни факти от историята, от сегашното положение, инфраструктура, пътуване, живот и всякакви като цяло полезни неща, съвети, атракциони, мерки и така нататък в отделно видео, за да може, ако ви трябва полезна информация, дори за напред, да влезете, да си го гледате и да не е ангажирано с нашите лични преживявания. Единствено тук ще разкажа всичко за PCR тестове, за като цяло обстановката как е, защото не искам другото видео да го обвързвам с това, тъй като се надявам да бъде полезно и актуално и за напред, когато, надявам се, един ден нещата се поправят в света. Затова тук ще го кажа, тъй като видеята ни са обвързани, виждате, ние сме с маски. За да отидете в Дубай в момента, или поне преди няколко дни, не знам какво ще е след една седмица, но на нас ни искаха PCR тест 72 часа преди пътуването, отрицателен PCR тест, който ни беше включен в пакетната цена с агенцията. Ние пътувахме с агенция, вие сте виждали, аз съм изподеляла инстатур, тагвах ги през цялото време на почивката ни. Те са мои приятели и аз им се доверих на тях, защото първо са мои приятели и искам да ги подкрепя. И второ, защото са мои приятели и им имам пълно доверие. Страхотна организация. Просто аз обикновено обичам да си организирам сама пътуванията, но този път с всички тези постоянни промени, с всички тези... Плюс това го решихме им в последния момент, може да се каже. Просто не ми се занимаваше аз да проучвам, да разследвам, да издирвам и исках
да се насладя на почивката, исках да си върша работата преди да заминем, да не се занимавам с организация и просто разгледах сайта на Инстатур и така реших да замина за Дубай, но това също ще ви го разкажа в другото видео. Та така избрахме агенцията и в пакетната цена ни влизаше PCR теста, който ни направиха в клиника Рамос. Отидохме там с ваучера от агенцията, направиха ни тестовете и след 6-7 часа вече бяха излезли. Важно е да кажете, че искате да са на английски преведени, защото ви трябват за чужбина. И общо взето, резултатите вие си ги виждате онлайн след няколко часа и може да отидете, когато видите, че са излезли, може да отидете да си вземете разпечатано, защото трябва да е разпечатан, подпечатан, подписан PCR теста и така. Този документ ви е толкова важен, колкото и паспорта. Без него не може да излетите в момента в тази обстановка, така че трябва да си го пазите задължително. И това е единственото, което ни искаха. Реално навсякъде, където ви искат паспорти, показвате и PCR тестове, освен самолетите, нали? Вие вече сте минали там. Това е за PCR теста на отиване. На връщане можете да си направите PCR преди това в Дубай още. Мисля, че беше нещо за 160 долара, но добре, това ще ви го кажа в другото видео, да не ви подведа. Или до 24 часа след кацане в България. Ние решихме да направим второто, тъй като нямаше много смисъл да направим PCR тест в Дубай, предвид, че много малко хора, двама или трима човека си направиха PCR тестове в Дубай преди да заминат и ние всичките, сто и колко души, сме в един самолет след това, на задушено, на тясно, един върху друг, в самолета няма никаква дистанция, всички седалки плътно по три са на сгъстени, не се проветрява, в смисъл, няма никаква полза от това да си направите тест преди да заминете и като се върнете, вие може да сте лепнали каквото може да се лепва от по-голям процент, отколкото в Дубай, защото в Дубай се спазват доста повече и по-адекватни мерки. Така че решихме да го направим след като кацнем. То пак, като е до 24 часа, не е, че не знам си какво проявление ще има, но кацате, ако нямате PCR тест на летището, след като минете паспортния контрол, чакат от рези, там всеки си попълва данните и попълвате и адреса, на който ще останете, ако сте под карантина. Ако не искате да си правите PCR тест, просто може да останете 10 дни под карантина, не е задължително да си правите PCR тест. Може да си останете 10 дни вкъщи, да не излизате никъде или да си направите PCR тест. Попълвате си данните и имате 6 часа да се приберете до адреса, който сте посочили. След 6 часа вече те могат да почнат да ви проверяват. Така че хората, които примерно бяха от Варна, защото по-голямата ни група беше от Варна, трябваше бързо да се приберат. И след това до 24 часа от както сте кацнали, трябва да си направите PCR тестове. Когато си направите тези PCR тестове, те излизат в рамките на 24 часа, пак до 5-6 часа са излезли. Когато получите тези резултати, изпращате ги по имейл на РЗИ и те трябва да ви върнат потвърждение отново до 24 часа, че карантината ви е отменена. Докато не получите това потвърждение, нямате право да ходите никъде общо взето. Така че пак може да се каже, че си има до 2 дни карантина след прибиране, но обикновено поне от Рамос доста бързо реагират. Ние си направихме тестовете примерно към 2, защото имаше много големи опашки, чакахме около час. Към 2 си направихме тестовете и в 6 вече имахме излезли резултати, защото аз чак тогава проверих. Забавиха се от РЗИ, защото аз веднага им изпратих на РЗИ данните, защото вие като ги получите онлайн, само с скриншот пращате, не е нужно да се разкарвате до клиниката, пак и така нататък. И вече от Рамос ги чакахме цял ден. На другия ден в 6 часа получихме отговор, но от Рамос, Боже, от РЗИ, но и те получават доста запитвания и доста имейли, така че ги разбирам и тях. Та това е за PCR-ите и последно за положението там. Там има доста по-адекватни мерки от тук, смея да кажа, защото нали, може да се сяда по молове, може такова, но всичко е през седалка, дори в метрото, защото тук най-големият абсурд беше точно това. Не, в мола не може да се сяда, заведенията не работят ни по никакъв начин, но пък в метрото, аз като бях без кола особено, всички бяха отгоре ми,
Докато там не е така, там се спазват и пак си има пропуските. Хубавото е примерно, че на фонтаните, където са през Бурж, пред Бурж Халифа, има квадратчета, в които хората могат да застанат. Съответно се спазва дистанция по всяко време. Но в момента, в който шоуто свърши, полицаите почват да юркат всички да се изнасят към изхода и пак става блъсканица и пак всички седни върху други, що няма как неизбежно, защото са така по едни коридори. Има недомислици, но пак малко от малко се спазва, има по-добри наложени мерки и другото, което нали, може да се отчете като негатив е, че навсякъде сте с маски. Вие видяхте във влога, че по едно време, когато беше жега и говоря и се задъхвам и не мога да си поема въздух от маската, тя направо ми се залепва като прахосмукачка, но като цяло... Примерно като хапвате, като пиете, като пушите, може да си махате маската, не е проблем. Аз казах и във влога, за снимки също никой не се заяжда, защото то реално като си правите снимки, никой няма да ви е отгоре. Но не е чак толкова зле. Прежалва се това с маските, на мен не ми е било проблем чак такъв, само нали, единия път. Иначе, като се върнах тук, постоянно бях в паника, че не съм с маска. Малко бързо се свиква. И това е с мерките общо взето. Очаквайте в следващото видео, което ще бъде качено ден или два след това, в което ще ви обясня всичко подробно. Така че ще има историческа част от Дубай, интересни факти, ще има, ако искате да работите там и да живеете, какво сме научили, ако искате да ходите на пътуване, какво ви трябва да знаете, какви забележителности, какви атракциони на такива, които ние сме били, на такива, които не сме били. Аз проучих всичко. Много дълбоко се рових. Сигурно един ден цял съм отделила на това нещо, така че мога да ви споделя доста полезна информация. Отделно хубавото на организираните екскурзии е, че имате екскурзовод, който ви обяснява доста неща, които вие не знаете, че дори, дето се казва, и приятели, които, ако имате местни там също. Затова аз, като ходя на някоя такава интересна страна, обикновено предпочитам винаги първото ми посещение да е с екскурзия. И така научавате много повече за страната и е много по-лесно, като ходите следващите пъти. Отново благодаря на Инстатър, те ми направиха подарък, който ще ви покажа в другото видео, като ви разкажа малко повече за организацията покрай агенцията. Направиха ми подарък за това, че ги споделях по сторита, много мило ми стана. Те са толкова мили, толкова благодарни. За мен това нали, не е нищо, аз съм им благодарна, че ми съдействаха, защото ми дадоха съвети за хотела и за подробна информация, им пратиха и всичко и много се постараха и исках да им се отблагодаря, а пък и си заслужават. Така че в другото видео ще ви покажа и какво ми подариха. Много, много мило. Чао от мен и ще се видим съвсем скоро. Аз тръгвам.